През тези 20 години нашата държава е участвала на зимни олимпийски игри с 16 до 22 спортисти. Както знаете, във Ванкувър бяха 19, сега са 16. Но аз мисля, че дори това, че са спечелили олимпийска квота, е много важно, тъй като конкуренцията е невероятна. Конкуренцията е невероятна и има много млади участници. Има много млади участници и аз се надявам, че моите колеги, спортистите, през този 4-годишен цикъл са се подготвили, концентрирали и са готови да стартират в Сочи. Ще ми се да мисля и да вярвам, че всеки от тях ще даде максимума и ще се класира в челната десятка или двестица. Затова не искам да ги, да ги обременяваме с много големи очаквания. Аз мисля, че всеки един от тях много добре знае, че за да участваш на най-големия световен форум, това е първо, че е гордост, второ, че е самочувствие, трето, че е голям шанс. Така че бих искала, понеже аз съм го минала този път като спортист и съм била и първа, и втора, и даже и въобще не съм се класирала, много добре ги разбирам и затова не говоря за някакви големи очаквания. Но аз това го повтарям от много време. Катето Дафовска, 98 година в Япония, обори всички песимисти. Така че надявам се и ние да имаме своя шанс, български шанс. Аз имах честа да първо да предложа на Сани Жекова. Тя точно тогава се връщаше от Хърватска след нейната невероятна победа и невероятно класиране и този мал шанс, който и сътвори тази чекиня. Както се спомняте, тя във Ванкувър беше знаменоска. Сега пак и предложих. Тя каза, че за нея невероятна гордост, голяма чест, но ме помоли, тъй като това е третата й олимпиада и иска да даде всичко възможно от себе си, да се концентрира максимално, да не бъде тя знаменоската. Затова говорих с колегите, с господин Минев, с Катето Дафовска, с моите колеги от изпълкома. Второто предложение ще бъде за Владо Зографски и за Краси Янев, макар че те стартират на 8 вечерта. Така че, според мен, още не сме готови да кажа кой ще носи българското знаме. Днес е последният срок за покриване на нормативи или за шанса нашите, които са като така резерви да влезат в състава. Дай Боже. Като знам какво е да имаш големи очаквания и аз няма да искам от тях и няма да имам към тях големи очаквания. Те не отиват за първи път на олимпиада, знаят какво е и са много добре подготвени, затова им пожелавам нулите, които ги изстреляха преди 2 дни, да ги повторят пак там на олимпиадата. Нашите основни състезатели приключиха световната купа и сега им предстои лагер в Австрия. Няма да се прибират в България поради липсата на сняг и ще се прибират само един ден преди самото пътуване. Така че няма никакви стартове. За да може да се подготвиш в алпийски дисциплини или в ски скок или в ски бягане, първо ти трябва изградена писта, съоръжения, които ползваш, не говорим за екипировката. Наемите са изключително високи. Примерно за една шанса Владко Зографски непрекъснато е в Австрия, в Германия. Знаете колко струва на ден или ако не знаете, може лесно да разберете подготовката му. Не само на него, на алпийците по същата схема. На Сани Жекова да не говорим, състезанията. Ето сега отива в Америка на Хинкс Геймс. Знаете, миналата година тя имаше медал оттам. Всичко това, не само самата подготовка, но самите пътувания са изключително паричноемки, както се казва, и е изключително трудно цялото това нещо за... Защото вие в момента сте абсолютно прави, питате колко спортисти, какво, що... Ние също искаме колкото може повече. И правиме всичко в тази посока, за да може после да не се червим и да ви казваме да, направихме всичко възможно, за да е така. Разберете, зимните спортове без голями пари няма как да се случат. Първо трябва изключително развита спортна инфраструктура, за да може да имате необходимите дадености, съоръжения, писти, лифтове, игрища за биатлон, стрелбища, какво ли не, за да се случат ски шанси и така нататък. Е как да стане тая работа? Или трябва да има държавна политика в тая история
или няма как да се случи. Защото България има цялата даденост да има добри планини, добри условия за практикуване на зимни спортове. Просто трябват инвестиции в спортна инфраструктура. Оттам идва и голямата база след това, клубовете, които да могат да бъдат повече, да тренират, да селектираш повече деца, да направиш наистина повече спортисти.